Здравейте, четящи приятели! В днешното видео ще поговоря за книгата на Ива Димитрова "За Сесилия се плаче 3 пъти". Това е книга, която открих преди около седмица и половина, и то благодарение на Маги, тъй като тя ме направила едно страхотно ревю. Аз го прочетох и останах много заинтригувана. Отдолу ще оставя линк към нейният профил в Instagram, ако гледате това видео от YouTube или от Facebook. Там може да прочетете ревюто на книгата. И тук е момента да благодаря на авторката за изпратеното копие. Щях да пропусна. Освен автор, Ива Димитрова е и издател на книгата. Искам само още веднъж да погледнете корицата, която е страхотна. В началото, признавам се, чудех се защо авторката е избрала такъв сив фон и по този начин да са защипани тези картини или по-скоро снимки на различни местности. Впоследствие обаче, когато започнах да чета историята, имам чувството, че всичко ми се изясни и смятам, че корицата е точно такава, каквато трябва да бъде за разказаната история тук вътре. Относно сюжета, тук се запознаваме с Лаура. Тя е младо момиче, което е свикнала да се грижи само за себе си от доста дълго време. Тя напуска България, за да може да преследва своята мечта, и това води до град Трапани в Сицилия. Там тя се потапя в културата, в традициите, в историята, в вкусовете и обиква това място, и то става нейн истински дом. Мога да кажа, че ще научите със сигурност нещо интересно за Сицилия, което не сте знаели преди, и ще искате още и още. Така беше с мен. Авторката поставя много фундаментални въпроси и смятам, че всеки един от нас ще се свържи по различен начин с тях. Бях изненадана от стилът на писане и с каква лекота описва всички събития и различните пътища, които се появяват пред главната героиня. Според мен, в основата на историята стои постигането на това вътрешно щастие, както и преоткриването на самия себе си. Аз смятам, че по някакъв начин ние сме залитнали в една друга посока, в която е важно да угодим на обществените изисквания, какви да бъдем, какво да правим, докато тук четем какво се случва, когато не правим това нещо. Тоест, главната героиня напуска, оставя всичко познато и отива да търси и да се опита да постигне своите мечти. Тоест, тя следва своите желания, което в днешно време малко или много по-рядко се случва. Отивайки в град Трапани, както казахме, тя намира своя дом и до такава степен се влюбва в това място, в хората, в малките улички, в пекарните, в всичко, че именно този страх, който изпитва в началото, е заличен много бързо. И аз се препознах в тези чувства, защото въпреки, че не съм живяла в чужбина, дълги години живявах в друг град, който не е моят роден град, и сега, когато се завърнах тук, просто сякаш наистина чувството е съвсем различно. Признавам си, много ме впечатлиха тези по-дълбоки послания, свързани с любовта. Тук се описват 3 вида любов. Към себе си, към човека до нас, както и към мястото, на което живеем. И човек осъзнава, че когато тези 3 вида любов са в хармония, наистина може да се постигне това щастие, за което говорим. И преди да приключа, още нещо. Хората сме прекалено различни и знам, че ако се зададе въпроса към мен или към някой от вас, дали може да намерим своя дом извън родното си място, отговорите ще бъдат много различни. Но тук се задават именно такъв тип въпроси. Разглеждат се различни теми, които са важни за всеки един от нас, и това може да очаквате. Препоръчвам книгата, на мен лично много ми хареса. Нямам търпение от тук нататък да видя с какво ще ни изненадва авторката. И това е. Приключвам това видео. Ще се видим скоро в следващото. Чао!